Ой, че си наживо. Здравейте. Чакай. Добре. Ще ти кажа като почна да влезете. Здравейте в тъз вечершния лайв на ясновидката Димитринка Стайкова. Очакваме вашите въпроси към ясновидката. Започваме с безплатните въпроси, докато не дойдат топ-гифтарите. Тогава, както знаете, те са с приоритет. Валентина казва: Валентина, бъдеще моля. Здравейте, Валентина. Преди да започнем, искам Стоянка да каже колко точки са предимството. Да, 100 точки дават предимство за отговор бърз. Имаме вече една розичка изпратена. Сега ми кажи името. Ами няма име, виждам някакви емотикони. Валентина каза. Първото име е Валентина, след това е акаунт номер 12 с емотикони. Стоп, говорим, ще ми ги казваш и ми по име. Валентина, ще ви интересува здравето. Трябва да наблегнете на главата и на лекуване, свързано с главата. В момента има статично електричество повече, така че няма да имате проблеми сериозни. Само за момента говоря обаче. За здравето трябва да си направите пълна диагностика от главата до краката, до петите. Тя няма въпрос, доколкото разбирам. Жани, която ни изпрати розичка, казва: Жани, кога ще ме потърси и ще се съберем ли? Прекалено замечтан човек сте. Много замечтан. Момента имате мечта за бъдещ дом. Отговорът ви е да на въпроса. Ще се съберете. Моника Димитрова току-що ни изпрати значка за подаряваш номер 2. Така, да видя въпроса на Моника. Какво ме очаква до 3 месеца? Първо, получаване на голяма сума пари. Ще бъде дадена за работа. Въпреки, че разпределяте на части тази сума, говоря, че за сега ще бъде обещана до няколко дни, а другата седмица започвате да я получавате сумата. Виждаме я на части в бъдеще и влагане на парите, в една част от парите, във връзка с документи, свързани с работа. Срещу вас виждам и чужденци, и българи. Работата ще бъде комплексна. Няколко фирми, които ще работят не само на едно място в България. За сега е това. Клюкарката пита: ще имам ли дете? Само за момент. Виждам до вас мъж. Този мъж обаче му предстои, грубо казано, да избяга. След това имате един момент, в който сте сама. Няма да имате проблеми с дом, материално ще бъдете осигурена. Деца казах, не дете, ще имате. Добре. Сега да кажа на клюкарката още нещо. Писано бе, първо да дойде чуждо дете, след това вашето. Затова казах деца. Не се колебайте, може да е за кратко. Просто да поживее при вас известно време и тогава идва бременността при вас. Това е като знак от съдбата. Жани пак ни праща розичка и казва: доколко време ще ме потърси? Да, за нея казах, че е много романтично настроена. Ще говори за него до 2 дни. Тя ще говори с близка приятелка. Приятелката ще направи разузнаване и виждам лично да бъде потърсена, без той да бъде накаран за това. Другата седмица, между понеделник и вторник, но ще бъде като позвъняване, в което първото му позвъняване е неосъществено. После виждам да има уговаряне на среща.
Така. Това беше за... Жана. Не. Ема, мисля, че пита за бъдеще. Ема, сега вече говорим за Ема. Ема, пита за бъдеще. Да. Приема трябва да внимава. В бъдеще я виждам с много къса коса и проблеми здравословни леко, включително очите. Виждаме на път, но пътя е към места, които познава, свързани с миналото. За гърба, временно взаимоотношения, свързани с мъж, обръща му гръб, имаше бъде сърдита. Слушам. Гифтерите да бъдат упорити по-често да изпращат въпросите си. Така. Следващия е Поли, доколкото виждам. Не мога да видя на Поли въпроса. За гифтер ли говориш? Само за гифтери. Кажи, само Поли е името. Добре. Нека да видя въпроса и първо. Макболе Лютова пита, ще започна ли работа в чужбина скоро? Документите, в документи вече виждам името ви и виждам заминаване. Максималният срок е 2 седмици. Цветито, ще ме потърси ли да се съберем? Той се страхува от вас. Трябва да го знаете. Държите сила в ръцете си и трябва да използвате силата. Свързано с работа, разчита предимно на вашето име. Да, принуден ще бъде. Няма да има проблеми с това дали ще ви потърси, а в взаимоотношенията. Нана казва, Илиана, какви са мислите на Мартин за нашите объркани отношения? Ще се видим ли скоро? Как се казва? Илиана. Илиана. Каза Нана и аз. Да. Илиана. В бъдеще изграждате отношенията много бавно, но отношенията ще бъдат, грубо да го кажа, като хляб. С една дума, много хора ще се хранят от вашите взаимоотношения и много хора ще помагат при вашите взаимоотношения. Така, Кристиян също е гифтър, но не мога да видя въпроса му. Чакай. Казваш Кристиян и аз... Кристиян, да. Първо ще му кажа, той след това, ако искаш, ще попита. Пита нещо за моето бъдеще. Трябва да пазите лявата си ръка. Това е много важно. Виждам проблеми леки в мускулите. Виждам учене в бъдеще, нещо, което вземате като документ, което е много важно, свързано с работа. Ще бъдете около студенти и много трудности ще имате при излизане извън страната. Трудности ще бъдат свързани с документи и минало. Поли пита Поли, бъдеще и любов. Изключително много се затваряте в миналото. Ама много. Това е една невроза, от която само вие може да излезете. Никой не може да ви помогне. Не е магия. Времето много силно ви влияе. Трябва да бъдете внимателна за здравето си. И въпреки, че излизате от това състояние, в бъдеще виждам път, свързан с работа. С една дума работата ви ще бъде с доста път. Виждам ви около хора охранители, място, което